Здравейте, здравейте! Аз съм Надежда Чучеркова. Това е едно видео, което е номер 7 от една поредица на тема уличен бой. В него ще ви разкажа продължение по тази тема. Една история така по-дълга и да внимавате с какви хора общувате, с какви се събирате и какво може да ви чака, когато се занимавате с разни боеве и такива неща. Значи то е доста дълго всичко и аз точно сега ще се опитам да си припомня всичките неща. Значи момчето се занимава с някакво карате, което е неконтактно, след което не разбира защо с тия работи. Там нещо му харесва, решава с контактни боеве, така да се каже, да се занимава. След това отива там, харесват му тия хора, започва да тренира, но там се разбира, че всъщност тия, които са полиция и такива, те тренират там и тия момчета, това е някакъв малък град, тия момчета ги викат за охрана, треньора им там се обаждат на треньора му и ги викат за охрани. Това става 90-те години и им плащат. И един ден го викат, като там системата е по-голяма, защото 90-те години, както знаете, нямаше нищо нямаше. Нямаше стоки, нямаше продукти, нямаше храна, нямаше нищо, нямаше. Така че, когато дойде някаква стока или храна, и тя трябва да се охранява. Обаче от самата продажба, дали не взима полицията или там, който взима, и тези сили също, които са престъпните и те искат от това нещо, печалба, част от печалбата. Така, и ги пращат тия нашите момчета, ама така както са си от тренировките, тогава няма телефон мобилни, няма, може да е било и преди 90-те. Нямало е тогава мобилни телефони и той, както са били потни и гладни от самата тренировка, направо ги взимат и им казват, нали отивате и пазите и доколкото разбрах някъде в вода ли, в какво било това нещо, да пазят някакви домати много. И като тя всичките групировки и законни и незаконни там и всякакви си, искат някакви пари от цялата работа, то треньора им ги оставя там. Те не могат да се обадят на родителите си, на никой, защото нямат телефони. Той им казва, тук седите и пазите. И това е докато свържа, нямат храна, нямат вода, нямат нищо. И ядат домати. Там треньора, като си тръгва, някакви други идват там, това продават се тия работи. Те седят едва ли не като на сила там, идват някакви други, те им казват, ние сме, нали, тея деца, те са деца на 15, 16, 14, 17, изчезват, никой не знае нищо за тях, просто ги няма тия деца. Идват там някакви си от тия групировки, нещо почват
почват да се карат помежду тях си, там се разбират, нали, вече за кой за колко процента. Всичките са такива тип криминални. А, някакви се скарват помежду си. Единия вади някаква брадва, манарче, някаква брадва и посича другия. И това дете тогава е свидетел на убийство. Като този, който явно той си е бил в затвора. Този престъпника, там убиеца, той си остава там, не прави никакви опити да бяга. Така идват и го взимат там. След това, нали, вече те продават там доматите, кой какво си разпределят си парите и така както трябва. След това той нали, тръгва си и вижда някакъв човек, жена и мъж нещо се карат. И той иска парите ли, какво иска, тя започва. Първо той си мисли, че те са гаджето, нали? Той започва да я дърпа. Тогава нямаше камери, нямаше такива работи. Да, и сега той като млад мъж не може сега нали, да не я спаси. Той я спасява. Тя, жената, веднага бяга. Оттам има някаква продавачка наоколо, която, нали, момчето си тръгва, която и започва да крещи, момче бяга. И той след момчето тръгвам, не помня дали беше с нож ли, с пистолет ли, с какво пак така. И тук той успява да избяга ли, да го удари ли, не си спомням какво беше. Така. Това само за един ден. Другата му на еди колко си години. Така че ако се занимате с разни охрани и други такива, да, така е. Интересна работа. Внимайте къде ходите, с кой се събирате, кого охранявате. Също, да, има много познати също, които са охраняли разни хора. След като са били в кома заради тези хора, нали, те не случайно имат охрана, са си наели охрана. След това не получават никакви пари за възстановяването си от болницата и после цял един живот там с всичките наранявания. Другата история също, тя беше някаква такава много замотана. Добре, за сега е това. След малко пак